обявявам, назначавам служебно правителство в състав: Димитър Борисов Главчев за служебен министър-председател на Република България. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Поемаме тази отговорност да пазим суверенитета на държавата, да работим за благоденствието на българските граждани и да изпълним нашата задача като служебен кабинет. Основната ни задача, а именно организирането на честни избори.